Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Аз се казвам Стенли и днес ще играем Майнкрафт. Разбира се, днес Дел трябваше да прави някакви неща, затова не е онлайн и трябва да играем сами на Майнкрафт. Днес ще сме офлайн и... Братното ми изкара помощ. Аз винаги ще бъда в Майнкрафт видеята ти. Като чуя Майнкрафт имам при тебе директно. Как се джойна в private света ми, бе? Тайна. Не, бе. Майде да играем. Дай да убия тая. Yes, sir! Ела. Чакай малко. Какво? Я спри запис. О, ето, още една! Искам 3. Искам 3 преди да отидем да купаем. Да. Я паузирай видеото. Защо? Така. И се оказа, че Дел ме е отвлякал в неговия сървър, без аз да знам. И ще играя с него. Той се казва Дел, аз се казвам Стенли. И добре. Аз съм Дел, бе. Бе, би, бе. Добре. Аз съм Дел и ще играем Майнкрафт. Да знаете от мене, аз най-много обичам да играя Майнкрафт и ми е най-любимата игра в целия ми живот. Да, като изключим Спайдърмен. Не. Марвел Спайдър. Не. Спайдърмен пак ми е интересно, ама Майнкрафт ми е най-любимата игра. Игра от 5 годишен. Окей. Аз съм чисто нов, тъй че... Да, няма да ви се прави. От 3 години е играш тази игра. Не, вярно! От малко по-малко. Мисля, че от 2023. Да, не, 2022. Окей. Значи 2 години. Окей, Аз сета. играя като много малък. Аз почнах от 2016 и почнах. Оле, мале. Майнкрафт. Имаме 13 дърво, трябва да вземем 14. 2016-2017 май там почна. Добре. Браво. Но днес започваме на Майнкрафт оцеляване с Дел и Ма те вече хората вече знаят, защо трябва да повторят по 1550. Да, имам малко забравям. Ако съм казал нещо един път. Ти си забраванко. Все едно път ти паси нещо по-добре. Ми да, по-добре с тебе. Влакни. Айде да спидрам. Чакай малко. Спидрам играта. Чето на най-добрия спидранър. 2024. Айде, победих играта. Целта ни беше просто да превъртя играта. Айде, чао. Пич ти тук що? Шегувам се. Просто да прави Advancement Stone Age и Баба Буй. Ми да, това е играта. Баба Буй. Това е най-добрият играта е докато не отрепеш Ендър Дракона. Ендър Дракона най-дразнещите ми мобове, защото той не иска да дойде и да се бие с мене. Да, това е вярно. Той само лети си, гледа пеперутките. Какви пеперутки в Ендъра, бе? Не знам. Не, това бе да иска... О, шит, тук що видях Ендърмен. Ендърмен е някой... Ендърмен ми е много добър приятел. Отивам да го убия. Защо трябва? Той е дори по-добре... избяга вече. Избяга, защото е по-умен, защото...
Но аз ще донеса за разлика от това крипър до тебе. Що ме удря? Оле. Аз ти направих критик. Здрасти, Мариан! Опа, ланка! Опа! Много беше бързо. Кофта е, Ендермен. Това Ендермен го уби. То сме отрепа. Моя Ендермен ние си кръкаме. Какво си правите? Кръкате си. Пак ли се биеш с тези тегнат куфу? Пич, този път се скрих и този път не мога да ме сбият. Какъв е този звук? От Ендермена. Той се изкръщи като много ядосан. Аз го знам. Аз много добре знам. Айде, най-сетне. И аз имам вече ендърперла. Ендърперла, дай ми тази ендърперла да се телепортирам и да избягам от тебе. Не. Къде ми е брадвата? Брадвата избяга от тебе. Не искам повече да бъде с тебе. Върни ми брадвата. Ето не е при мен. Баде, ти не разбираш. Чеки. И ти ли искаш да умреш? Не. Не, викам на един ендърмен. Тук ще го На бием. мен ми трябва храна, ще стане вал. Аз съм най-добрият играч на Майнкрафт. Да, бе, ти си най-лошия. Да. Мале. Браво, и ти направи Advanced Monster Hunter. Аз се отрепвам ендърмен тука. Чакай, не убивай ендърмена ми. Ти па да хубаво искаш да е такова издело. Аз ще си сложа едно нещо да ми е по-готино. Окей, какво? Така Имаш много ли готино, бе. Имаш ли леле? Го, брат, какво стана тук 300 ендърмена? Шит! Скелет. Как ме видя, че го гледам, бе? Оле, мале. Защото скрека като си нормален. Ябълка. Бързо. Искам да я изнам тази ябълка. Не, благодаря ти па! На тебе, махи се от тука, бе! Това нещо най-го мраза на света. Аз умрях. Това нещо много го мраза на света и то ме отрепа. Разбира се, че и аз умрех. Ма виж, аз съм стекнат на дърво и изях тази ябълка и умрях. Типично, аз отивам да се трепа за живот и смърт. Стели, виж ме. Деба да те гледам, бия се до живот и смърт по тези скелети. Имам супер. Не. Аз съм добавил много иначе. Yes, sir. Прибихме го този скелет. Да си вземем нещата. И ще се опитаме да го пребием. Този скелет. Аз щях да правя нещо, ма забравих какво. Аз най-много се дразня. Аз щях да правя нещо, ма го забравих какво. Ето ми го меча, който вече се е щупил. Горкия меч. Оле, мале. Крокия меч. Ма излизай, батко. Казвам горкия. Къде си, бе? Излизай! Къде си, бе? Виждаш, ето те. Чакай да си добавя едно. Беги, батко! Ти можеш ли да се биеш с крипър? Да, мога да се бия с крипър, просто мечът ми вече е на... Добре, айде да бегаме. Сигурно 3 HP. Къде си, бе? Аз имам легло, мога да си заспа. Ама ти нямаш. Как имаш легло? Ами направих си. Аз тук ще взимам малко дърво. Окей. Точно сега ли я реши? Ми да, тук точно сега реших имам... Кредесо! Ей са! Спомням си супер силите! Погледайте! Взимам си меча. Използвам си супер силите.
Не мога да ти избягам. Аз съм най-добрият играч на Майнкрафт, мога да ти избягам. Аха, можеш, много можеш. Беги батко. О, не валя, как е тук? А, благодаря ти, са, би ли си ми върнал айтемите? Да. Моля ти Както се. ти ми уби. Добре, ще си Аз не дам ти ги само... взех. Вземи си и кирката, тая стоун кирка е твоя. Дай ми леглото. Си ми върни леглото. Стени, айде да играем на хард. На какво? На хард мод. Какво имаш предвид? Да играем на difficult hard. Защо не на нормал? Искам на нормал, ще ме убият. Ма ние слабаци ли сме? Да, аз поне да. Не на тебе знам. Аз съм добър. О, тризъбец! Благодаря, тризъбец. Отрепаха ме. Как дожнах. Браво на теб. Бате, всички с тризъбците искат да ме убият. Защо съм толкова търсен в това място? Дай ми го то тризъбец, дай ми го. О, благодаря. Блокирам се. И аз се блокирам, обаче човека с тризъбец е при мен. Опа. Пак ме отрепа. Дело, убий го. Дело ти го заслужаваш. Ой, мамадия. Как ме хедшотна? Аре, вали се от тука, махни се. То просто ни убива тука. Ние не можем да се спреме също един драунер. Знам. Как аз не мога от него да си почина? Йоинк. Ема отрепа. Този драунер ще боли. Този драунер ма отрепа 50 пъти, трябва да го прибим. Как ме уби? Ето, къде беше драунер. Не, сега ще ме убие един скелетън. Скелетън идиот. Помогнете ми! Пейнва много. Те сега ще го... Дело като каже, че нещо ще пейнва, това означава... Елани се, чакай. Сори. Елани се. Махай се. Заради те умрях, браво, много си добър. Ами моля аз да се спра срещу него, а не ти. Благодаря ти, са ме отрепаха всичките... Имам един въпрос. Как този драунер се спална пред очите ми? Какво? Кой се спална? Не. Защо има един драунер при мен? Как скелет ме уби с стрела? С колко стрели те отрепат? Ще ти използвам това да се защита, обаче не мога. Да. Защо има 300 мобове тука, бе? Оставете ме да играя нормално. Играем на хард. Благодаря. Джерамино! Дайте тука. Ще взема всичко. Ева ти нубовете. Не сме нубове. Какво сме? Но, просто. Йоинк. Дай добри игра. Моя пилови има един скелет, който е под такова, как се каже, под водата и не умира от въздух. Да, е? Да. Да. Добре. Какво? Къде е този скелет? Стени, аз си взех половината неща, които са мои. Аз се бия с един скелетън. До живот и смърт отрепах го. Убий ги, добър си. Да, какво аз ги... Върни си ми айтемите. Чакай първо да ги взема. Аз ще прибия също един. Сега ще убия драунер с кокъл. Не знам кой го е правил тук. Ими доста хора е правил. Дора. Бом. Стени, Боинг. Да, избягахме с един драунер.
Айде. О, добре, няма скелет. Добре, ето ти всички неща твои. Това, Йоин! това и това. Те, Добре, нека да бързо да се развиваме, защото сме... колко... да смаяме добър... поне да имаме броня. И да си направим някъде, да си намерим добро място. Да. Защо имам две кирки? Искам си Две кирки, по-добре. аз ти ги дадох. Искам по-добрата ти. Взема и нямам никакви Бързо! блокове. Благодаря ти, че ми открадна блоковете. Какви блокове? Ето ти 7-те блока. Не искам дърт. Имах си 45 такова дърво и Не знам къде са. Не имах се шегувам. 45 дърво Това не и е трол. 11 стоун. Слушайте хора, това, тази поредица на Майнкрафт може и утре да снимаме. Всеки ден ще снимаме. Може и заедно. Да. Ама често ще играем заедно, защото... Да. Ма тази поредица е специална. Защото ще се тролваме. И може да има и други допълнителни. Мама, какво каза? Шегуваш ли се? Йой! Върни ми ги! Йой! Върни ми ги! Добре. Айде, If you don't give me my items, you got a soul paid of this. Ма аз имах 46 бланка! да, повече от тия ми ги беше откраднал. И си взимам 11 теми, които ми ги взе. Добре, ще... Добре, искам нещо да ти... Искам нещо да ти направя. Гледай ме. Гледай ме. Може ли да ме гледаш? Чакай малко. Да. Имам и един крафтинг тейбъл. Добре. Ще бъде много забавно. Пип, ти гониш. Какво? Не, няма да Ти гона. гониш. Не те гона. Гониш. Не. Майнвам. Искам да майнем. Не ми кради главата. Не. Да не ти краде главата. Да. Видя си, че почна да копаеш към главата ми. Да ти копа главата, това е невъзможно. Да. Страни, знаеш какво съм добавил в този сервер? И то Какво? е... Йо, what's up? Какво искаш? Погледни ме. Аз си последна, братлето. Напиши в чата си ти с чертата и си готов. Оле, мале. Имам още предмети за тебе. Чакай, нека да си полегна. Братлето си полегна тук. И аз му дам 300 глупови айтеми. Чакай, нека да се протегна, ей така. Какво ще си протеглиш? Така ще... Ама да не е она работа. Ще се протегна. Много е добре. Я да си легна обаче на реално легло. Чакай. Чакай! Чакай, искам нещо. Дай ми леглото. Дай ми леглото. Дай ми леглото. Дай ми го. Дай ми го. Дай ми леглото. Само да ти покажа нещо. Добре. Не. Трябва малко така.
Как да вземеш леглото на Стенли 2024? Бърното си полегна тука. А я дали? Ко направи? Хей! О, Добре, бой! Дай си ми леглото. Няма намериш. Да, виждам те, че си над главата ми. Добре, айде да експлорваме. Добре? Су. Време за приключения. Ауч. Сладки Део, забавления. аз ще събирам Малкия за тебе. аутист Стенли и гумал и умал. Ще ти събирам за легло и... Део. Аз не съм аутист. Ти си аутист. Не съм аутист. Аз не знам дали какво означава. Но и добре, двамата не сме аутисти. Добре, хайде. Део. Сладки забавления. Подарък за те. Кучето Фреди и човека тъмния негър. Прото... Ятасу. Тадагарита. Добре, айде да проверяваме напред. Какъв е този звук, бе? Какво стана? Защо ме изгони от Майнкрафт? Не те изгони. Не, просто... Някаква причина ме изгони от Майнкрафт. Не те изгони, виждам те, че си в играта. Къде отиде? Къде отиде? Тука. Къде си? В една голяма пещера. Къде е пещерата? Ходи напреде. Откъде на? Преде, я чакай една секунда. Желязо. Помежду другото, да пишете в коментарите, ако ви харесва моят скин. Твоя скин е Фреди. Да. Дрip Фреди. Ето те. Не. Та пещера, не знам дали е пещерата от това. Напомня ми на пещерата от предишния на Minecraft World, да снимаме. Да. Защото където ти си го изтрил. Да. И беше много смешно видео, защото се тролвахме. А и този път ще се тролвам. Хора, слушайте, ще правим шортс видео, където в нашия свят как се тролваме или други неща. Или пранкове. Ще си правим пранкове общо. И тролове. И мини спойдове за видеята. Да. Вече нямам сила. Добре. Ето някакъв като равин нещо си. Ти в равин ли си, да? Да, равин. Равин, нещо подобно, поне на равин съм. И да знаете, пичове, че аз имам Night Vision, тъй че няма да ви е тъмно, когато сме в пещера. Аз нямам Night Vision, защото аз играя реалистична игра. Играя реалистична Minecraft. Шейдър пакове са. Да, и вече имам 6 айрон. Къде си? Пак ли трябва да си спомня? Да, явно няма да се появи много. Скоро тиче, нека да почваме да копаем. Как се появи зад мен? Ей така. Добре, нали? Кол. Ти си взимай кола. На мен не ми трябва. Кол е много важен в играта по принцип. Кол е много важен, обаче ако нямате Night Vision. Кол не е само за да виждаш през тъмното и да печеш много неща. И той може да си други неща. Да, това е вярно.
Лава, кофата с кофа лава и... Добре, аз какво да създам... Много желязо! Добре, аз събрах 6. Какво да направя с 6 ми за желязо? Кирки за двамата или айрон кирка за мене и кофа? Защо ми взе? Да сложа Благодаря. кола. Ага. И ще си изпече... Да знаеш, ако ти си изпечи твоето желязо и ще ти изчакам. Добре. Ти нали знаеш, че можеш да си направиш такова? Мърси ме да си... По-добре е да си направиш, защото знам колко е гърно през нощта. Добре, само да си взема кола и да направя... Ето ти 14 кол. Специално за тебе. Да виж дали добър. Досаден тролър. Добре, благодаря ти. Какво да си създам? Айрон кирка на първо място, ако видим диаманти просто. Аз имам 11 желязо. Какво сега си направиш такова шилд, как се казваше бе, щит или кофа с вода? Кофа с вода. Окей, кофа. По-точно. И щит е много важен, ама кофата е по-добре. Да. Ето ти кола. Благодаря. Не ми ги взимай. Кой да не ти взема? Нищо. Това си беше моят крафтинг тейбъл. Сега на къде да попаем на там? Хора, напишете с кои хора да играеме още този свят. Можем ли да играем с всички? Да. Ма с всички ютубери българи не можем, нямаме им телефони. Нямаме им по-точно дискордите. Ние през дискорд говорим. Да. Ама напишете с кой. Ще ви много в описанието... Все едно по-много не знаят нашите приятели. Къде си дъл? Още айрон! Ето така нарочно, за да не падне. И не падна. Yes, sir! Сега е време да копае. Чакай, че тук нещо ми се... Привидя някакви зомбита, чувам. Не грохтете, знам ви, че сте долу. Уж. Чувате ли ги? Само за една секунда. Не, аз привидя. И след една дълга почивка се завръщаме обратно. Каква дълга почивка? Ами дълга почивка, нали спахме дълго време. Да. Братлето! Стени, питам те, когато нали казахме на хората, че ще правим мини шортове,
Да. Как се тролваме. Да. Как ще направим на моя екран? Как те ме гледат моя екран? Какво аз правя? Защото само ти гледат твоя екран. Това май ще е трудно. Май в OBS Studio има такова нещо, където може да направиш POV. Да, знам, аз още не съм гледал. Но може да гледаш за това нещо. Както и да е. Трябва да отиваме да търсиме храна с Дил. Да, но първо трябва да се направим... Гладни сме. Семи, забравя за нещо. Благодаря, кокошка. Още една кокошка. Благодаря. Аз ще се върна в базата да се сложа там неща. Каква база? Аз си взех леглото, вече не е база. Айде, най-сетне взехме храна. Не, аз взех тините. О, да! Прасенце умира. Мате, аз тук ти събирам храна ти. Какво става? Аз се трябва... Да използва силите на Тизи мен. Не, използвах. Аз се изкихах толкова много, че направо се появих тук. Тялото се фръкна и така. Имам месо. Аз ти събрах доста ядене. Докато ти... Нати! О, крави! Елате при мен, кравички! Ела тук, бе! Ела тук, няма да ми бягаш. Ще си направо до вашето место. Чакай, Стенли! Нали беше един хълм? Аз там ще бъда в хълма и ще кажа. Знаеш какво ще кажа? Да. Какво? Пичо, искаш ли там да си направим и къщите? Стенли, къде си? Не те знам, има един скелет при мен. Стенли. Да. Ма къде си? Ти трябва да се появиш. Къде си ти? На хълма ли? Да, верно. На един хълм. Чакай, ще се спална. Чакай, не. Не, убивам прасета, не убивам прасета. Убивам прасета, не. Ще направя чин-чан-чонг. Добре, имам 9 пържули. Виж ме, Стели. Само да изям това. Не стой там. Добре. Дай само да се изям. Сега ще направи някакъв магически трик. Къде отиваш? Горе. Аз идвам. Не, стой там, бе. Долу. Поне може да си направи яденето. Не. Дай да си направим яденето, гладен съм. Добре, ще се пече. Къде се качи? What the... Сиренда Симба. Нали знаеш, ако се фърлиш оттам, веднага ще умре. Най-добрият ключ. Чай пак не кихам. Ачо! Здрасти. Давай. Бе... Какво казваш? Аз без исках си дропнах
леглото и се устрах. Окей. А къде ми е брадвата? И се завръщаме обратно. Къде са ми пържолите? Не знам. Върни ми пържолите. Какво? Какво? Нямам никакви пържоли, ти не си спечел. Да, пекох си ги. Видях, че Не. няма никакви пържоли. Дайте ми пържолите на малко хангър Аз съм. вече ги изядох. Аз съм ги изядох, докато ти се извърна. Ги изяде. И се върнахме отново. Сега чакаме Дел тук да дойде с нашата храна. Нашата храна, която аз я откраднах за пранк. Исках да направя пранк, ама Стенли винаги трябва нещо да се ядоса и да. Храната е най-важно. Стенли, само да ти кажа, че вече супер силите са. Няма. Маля, нямаш супер сили вече. Нямаш супер Да. сили? Да. Оле, мале, аз вече нямам сила да спринтирам. Горкички аз. Аз тук убивам всички прасета, които виждам. Не днес. Не. Как да убиете скелетън? Просто се доближете до него. Какво намери? Намерих нова поляна. Добре, би ли дошъл тук? Чакай да... Добре, после ще убия тези кокошки. Добре, аз идвам при тебе, но крафтинг тейбълът ти остава. Аз тук щях да направя едно нещо, където ми трябва много дърво. Ферма за дърво. Не, там в един хълм. Нали там, където бяхме аз ви казах Симба. В този хълм съм аз. Там, някъде. Аз там ще те... Кажи ми къде си там да дойда да те видя. Добре, аз съм някъде тук, да, точно на хълма съм. Добре, къде си? Темата над тебе. Добре, знаеш какво искам да направя? Когато имаме тук, тук е много изчистено. Аз съм там да го направих на сервайл. Добре, би ли ми върнал? Да, 4 ще ти дам. Добре, сета, колкото ми дадеш, сета. Тук тег направя една крепост, не знам как да го кажа. И тук, когато вече имаме лайтри, да скачаме и да си летиме. Да, това е много добра идея. Само трябва ми още един дърт. Добре, това не се пристори, че има нещо там. Може ли още целият твой дърт? Нямам дърт. Мале. Тук ще сложа. Благодаря, крабички, че тук ще се появихте. Това малко прозвуча странно, обаче. Ги взимам. Аз се чуя. Аз забравих красен тел да си го взема. Ами да, аз не ти го взех. Да. Да, ако питате защо трябва да ги гоним, а не просто да направя този плъч, който е да биш по повече демидж, просто още не съм се научил да го правя. Critical damage ли правиш? Да, и в момента имам да си направя каска. Мале, ти не знаеш още critical damage ли да правиш? Да. Critical damage е просто скачаш и го биеш. Добре, след поне имам каска. След тая, само тая да би. Имаме каска.
Супер, и аз имам каска железна. Каска. Бау! Така. Почвам Аз да това правя каква крепостта. каска е ледър кап. Имам шапка. Chicken. Chicken. Благодаря. Айде сега и теб. О, намерих лами. По някаква причина. Бау! Пари си. На там прикрито правя крепостта. Добре, аз намерих лами. Лами, супер. Да. Трябва ми гравел. Ама нищо. Какво ти е смешно? О! Какво ти е смешното? Ние сме някъде близо до село. Are you sure about that? Да, тук що видях тикви. Are you sure about that? Аз когато съм виждал тикви, нищо не съм получавал. Не съм получавал село. Добре. Да знаеш. Аз някъде отидох тук, не знам къде съм и аз. Палянка. Опа. Те не кажи, аз... О, намерих обсидиан поради някаква причина. Да, има обсидиан при мене. Как? Има обсидиан. Не знам как, разхождах се и да нещо взех някакво такова място. И тук ще взех water bucket. Тук що направих супер много вода или обсидиан. Добре. Нека да запомня, че това място е с обсидиан. Аз ще... Мога просто да направя ето така, защо правя по Да знаеш, такия че начин. крепостта е вече почти готов. Добре. Супер и какво? Опа! Ако видиш една огромна пръчка, просто там има много обсидиан. Тъй, че там ще се връщаме, кога имаме диамантени кирки. Добре. И да. В момента се качвам при теб. Мога да видя това. Не можеш да видиш нищо. Мога да видя, че има там нещото, с което оградих това обсидиана. И тук ще отрепах едно прасе. Ама ли тръгваш към мене? Да, но мога да го видя, защото е съвсем наблизо. Плюс това аз направих нещо, където да ни показва, че сме при това място. Пак съм при ламите. В смисъл? Намек една огромна пръчка. Направих Огромна там. пръчка. Да. Разбрахте какъв сме. Не, нямам предвид, че съм направил онова нещо. Което в момента си мислиш, знам те какви мисли имаш. Да. Крепостта е много, не ме кефи има нищо.
Каква крепост си направил? Еми там, където, когато вече получиме, как се казваше, Елайтрите? лайтрите, там да скачаме. Да, няма нужда да ми повтаряш думите. Няма нужда да... И в момента, понеже не си наблизо, ще си... Близо ще си... В момента ще си опека момента ще си яденето. Яденето. И ти няма да ми го откраднеш. Ще се го открадна. Няма. Няма да го откраднеш. Как те трябва? Как те травня? Какво сте ли? Какво? Добре, тук си. Къде си? Много тихо стана. Да. Много Какво? се дразни. Много се дразня. Как да го направя? Добре. Не така, бе. Аз тук ще си поседнах на фърнеса ми и не ставам, докато яденето не ви стане готово. Добре, типично. И да, мисля да забързам. Не, и пържолите са ми готови. И Дело този път не можа да ги открадне. Да. Няма да ми ги откраднеш. Ще си я открадна. Ти слагай леглото да спиме. Добре. Защото вече е късно. Добре, кога ще спим? Да, браво, заспа. Какво? Нов ден ли е? Супер. Ами бързо минава вечерта. И само ви кажа, хора, до толкова ще бъде видеото. Да, до толкова ще бъде видеото за днес. Утре Стени. отново ще се видим. Нека да... Чакай, Стени, да те изпълня моите супер сили да си направим ауто заедно. Да, най-добре. Благодаря. Тук нашето... И тук в нашата база или крепост, или каквото и да е. Крепост. Там мислим за днес да приключим видеото. Разбира се, ако ви е харесало, ще се радваме, ако поставите по едно палче нагоре. Да набиваме палчето нагоре и ударите тая камбанка нагоре. Да го ударите, да го напраскате, да изчезне вече. Е така. Какво правя, бре?